Казахте вие, че Висшият адвокатски съвет според вас трябва да формулира колективна воля като орган, за да може да реализира това свое правомощие по член 150 алинея 4. В този аспект, като научен преподавател и като юрист, аз ще ви помоля да поразсъждавате малко на глас на нещо малко по-различно. Приемането според вас на каквото и да е решение на Висшия адвокатски съвет следва да бъде като колективен орган или като единичен такъв? Ако може да коментирате този въпрос, след като отговорите, аз ще предполагам, че повечето от колегите знаят какъв е контекста на въпроса, който задавам. Аз ще доизясня какво съм имал предвид за задаването. Изяснете го, защото... Ами във Висшия адвокатски съвет по отношение на тълкователните решения, въпреки че ние вече втори месец поред си ги сезираме най-отговорно, всъщност се оказа, че те не се приемат от колективният орган. Т.е. те не се докладват на събрание, членовете на Висшия адвокатски съвет не са запознати с тези решения. Те са евентуално, казвам евентуално, тъй като и това не е потвърдено, воля на един от членовете на Висшия адвокатски съвет, но не се, това е категорично уточнено, не се докладват, съответно не се обсъждат и още по-важно, не се вземат решения със съответното мнозинство. И доколкото вече Висшия адвокатски съвет и самата адвокатура е приета, е конституционна и в член 134, вече и в член 150 алинея 4, вземам бележка от това, което вие казахте, че евентуалната жалба следва да бъде като колективна воля на този орган. Конкретният ми въпрос към вас, според вас като хабилитиран преподавател по конституционно право, вземане на решения за тълкователни решения на ВКС, т.е. становище по тълкователни решения на ВКС или на вас, следва ли да бъде взето като колективен орган? Просто вашето мнение, много ще ми е интересно да го чуя. Вижте, за адвокатурата е все пак малко по-независима и по-самоуправляваща, след това и по конституция. Така както са подбили нещата в закона за адвокатурата, поне си мисля, че специално сега за тези искания, които отправяте към вас и към ВКС, нещата може би са по-специфични. Но тук все пак става въпрос за сезиране на една по-особена юрисдикция. Това е Конституционния съд. Той е извън системата на трите власти, знаете много добре. Знаем, че адвокатурата основно е свикнала да комуникира или с ВКС, или с вас, но сега явно ще трябва да свикне да комуникира по малко по-различен начин с Конституционния съд. Висшия адвокатски съд, колкото съм запознат, състои 15 членове, нали? Това е колективен орган. И в този смисъл, поне на този етап си мисля, че в този пленум от 15 души би трябвало да се вземе това решение за сезиране на Конституционния съд. Това е моето мнение. Необходима предпоставка ли е такова решение, за да има произнасяне? Необходима предпоставка ли е за вас, чисто в процесуален ред, да има такова решение, за да може да бъде сезиран, да се чита, че е сезиран Конституционния съд? Ами, мисля, че да, защото в Конституцията се говори за Висшия адвокатски съвет. Ако и виждате мотивите колко са кратки, тук нищо по-конкретно не е споменато. Аз това казах, че може би има много неясноти, ако трябва да разширим тематиката. От гледна точка на това, кой може да се обръща и по какъв начин може да се обърне към Висшия адвокатски съвет. Аз като обикновен гражданин мога ли директно да дойда до Висшия адвокатски съвет и да кажа: извинявайте, ама си мисля, че еди какво си противоречи на Конституцията, затова вие имате това правомощие, действайте, имате го в Конституцията написано, или че трябва да се наема адвокат, който е адвокат по съответния ред, чрез съответната адвокатска колегия, да стигне до Висшия адвокатски съвет. Т.е. стъпките да се стигне до Висшия адвокатски съвет какви са? Към настоящия момент ясни ли са на адвокатурата тези стъпки или не са ясни? Аз не са ясни, нали? За да в крайна сметка да се стигне до решението, аз пак поддържам това становище, че Висшия адвокатски съвет трябва да, това е мое мнение, че трябва да приеме решение на този етап, за да може... Спомняте ли се, че преди година имаше подобен казус, макар че аналогията може да не е много правилна, с текста на член 150 алинея 2, където се говори за ВКС и вас. Когато там пише, че ВКС и вас спират производството по делото, когато установят, че закона противоречи на Конституцията и сезират Конституционния съд. И в последствие по
тълкователен път беше извадено, че не целият пленум на ВКС и ВАС, а отделният състав на ВКС и ВАС спира производството по даденото дело, когато прецени и сезира Конституционния съд. Така беше. Нали? В началото имаше спорове за това дали целият ВКС или съответно целият ВАС. Впоследствие този въпрос беше изяснен. По аналог на това и тук може би трябва Висшия адвокатски съвет по някакъв начин, ако мислите, че има някакъв друг вариант, но на този етап си мисля, че все пак 15 души са. Не са 200, не са 35. Нали? Така че какво пречи на Висшия адвокатски съвет в един пленум 15 души да се събере и да реши? Тази връзка да продължа вашето разсъждение като въпрос и евентуално да разсъждаваме заедно, ако ми позволите, разбира се. Допустимо ли е според вас по закон и по Конституция, тогава Висшия адвокатски съвет да разработи свои вътрешни правила, които да определи процедурата за достъпа на гражданите до Висшия адвокатски съвет, съответно съставянето и подаването на тая конституционна жалба. Да. То не е точно конституционна жалба, това е искане на Конституционния съд. И в този смисъл не означава ли това, че едни вътрешни правила биха разработили или записани текст на Конституцията? Чак да дописва текст на Конституцията, мисля, че малко силно прозвучава. До някъде в мотивите това е казано, че все пак трябва да се извърши, аз стъпвам на базата на законопроекта, селектиране на най-често срещаните в практиката и типични случаи на нарушаване на права и свободи. Тоест, явно е, че ще трябва да има някаква селекция. Такава е идеята поне на вносителите на законопроекта, че трябва да има селектиране. Как обаче да стане това селектиране е въпросът. Той, между другото, кореспондира с това, което каза и доктор Янкулова. Филтърът, нали, макар че когато говорим за пряката конституционна жалба, но това е нещо подобно и тук. Филтърът какъв да бъде? Какви да бъдат правилата, които да отсяват, за да не се превърне и Висшия адвокатски съвет в бюро жалби, да се изсипат там стотици или хиляди искания от различни места, от различни нива. Да, връзка само да доразвия въпроса, защото сега възникна всъщност този въпрос, като ви слушах. Чуваме ли? Това е този микрофон за... Това е. Адвокат Петър Славов, в този ред на мисли всъщност възниква и другия резонен въпрос, дали Висшият адвокатски съвет може да бъде сезиран от всички граждани или само от адвокати, защото в крайна сметка Висшият адвокатски съвет не е някаква обществена организация, а е всъщност административен орган, чието функции са свързани с управлението, така нареченото самоуправление на адвокатурата. И това е един въпрос, който аз в момента нямам отговор. Нали? Той възникна в рамките на дискусията и като че ли дори говорих и в момента почвам да си мисля, че по-скоро май това ще да е право за сезиране на Висшия адвокатски съвет, по-скоро като че ли почвам да клоня на идеята, че адвокати само могат да го сезират, а гражданите да бъдат така добри да се обърнат към омбудсмана. Защото Висшият адвокатски орган няма... Да, точно така. На практика Висшият адвокатски съвет ще се превърне, ще дублира в функциите на омбудсмана. И тук то беше по-скоро за дискусията, но ще го кажа така и така взех думата. Висшият адвокатски съвет всъщност е административен орган. Той няма функции по защита и по правата и законните интереси на гражданите. Такива функции има адвоката, но не и Висшия адвокатски съвет, който е административен орган. И както знаем от личния си опит, поне адвокатите, пък мисля, че и всички граждани, всяка една администрация има функцията да се самозатваря, да работи само за себе си, за хората, които работят в нея и в много по-малка степен да обслужва обществения интерес. Така че аз до някъде си отговорих на въпроса, но понеже той сега възникна, ще би било интересно да чуем, нали, вашето мнение на доктор Янкулова, на доктор Славов също. Благодаря. Да, аз съм съгласен с това ваше разсъждение.
Прав сте, и тук въпросът опира пак до това как вие вътре в системата на адвокатурата ще създадете тия правила. Наистина гражданина, като иска по някакъв начин да се оплаче, хайде така да го кажем, ще отиде при омбудсмана. Имайте предвид нещо друго. Чрез адвокатурата може да се използва и косвено, разбира се, и разпоредбата на член 150 алинея 2, макар че само на най-последното стъпало на правораздаването. Защото в крайна сметка някой трябва да поиска от състава на вас или на ВКС спиране производството по делото и отнасяне въпроса до Конституционния съд. На мен не ми е известен, признавам си, поправете ме ако греша, случай, в който съставът сам е преценил. Обикновено е било поискано от състава да го направи. А на срещната страна, обикновено, която го иска, тя се има адвокат. Тоест, тук има също роля на адвокатурата. Просто разсъждавам в момента на глас. Благодаря. Ако позволите и аз да взема отношение, първо благодаря за поканата, за това, че съм част от тази дискусия. Вземам отношение, защото миналата година по това време бях все още съветник на министъра на правосъдието и активно участвах в дискусиите по приемането на Конституцията в работата на Временната комисия в парламента и мога да кажа как се появи този текст всъщност. Тоест, ние сега може да се опитаме да създадем една особено висока конституционна теория за този текст, но този текст е плод на компромис. И то на не особено добър компромис, бих казал. Как? В първоначалния текст на проекта на Конституцията имаше възможност всеки съд да се обръща, да сезира Конституционния съд, т.е. възможност съдилищата активно да бъдат включени в модела на конституционно правосъдие в нашата страна. Да се отвори доста широко достъпа до Конституционния съд за гражданите по този начин. Там е работата обаче, че в Временната комисия за изменение в Конституцията част от мнозинството, което после гласува Конституцията, превидява в тая възможност по отношение на съда една опасност. Опасност всеки съдия да се еманципира до такава степен, че така да се наруши баланса в системата, който има в момента. Стабилността в системата, правосъдната система, която обслужва едни или други интереси. И като байпас, като втора възможност все пак по някакъв начин правата на гражданите да бъдат по-добре защитени, беше предложен текста с Висшия адвокатски съвет и с политическата идея адвокатурата да застане на страната на конституционната реформа, а не всичко да блокира и да оттече в парламентарните дебри. Така че, разбира се, наша функция и роля сега е да се опитаме да вдъхнем разумен смисъл на този конституционен текст, но това е контекста, в който той се появи. Опит да се блокира възможността съдиите, достатъчно еманципирани, достатъчно уверени във възможностите си да отиват пряко в Конституционния съд и все пак да не се затваря вратата пред гражданите. Тоест, по отношение на дебата, който вече тече. Да, възможно, ако приемем консервативната позиция, да кажем, да, това е наистина административен орган на адвокатурата. Да, никъде в текста на Конституцията не се говори, че гражданите ще се обръщат пряко към Висшия адвокатски съвет, въпреки че в мотивите това се появява. Възможно са, разбира се, два подхода. Единият е да наистина адвокатския съвет да си действа при затворени врати, самостоятелно, да преценява дали има закони, които противоречат на Конституцията и да сезира Конституционния съд, или да направим следващата стъпка, едно отваряне на съвета към гражданите,
Разбира се, как може да стане? Това може да стане с някакви правила, които се приемат, а може да стане и включително да се мисли в тази посока за уреждане на законово ниво на тая възможност Висшия адвокатски съвет да приема подобни сигнали, те не са жалби, разбира се, и да осигури някакво обработване на тия сигнали. Защото какво имаме в момента? Имаме един непрозрачен, бих казал крайно непрозрачен конституционен съд. Такъв конституционен съд няма в Европа, в Европейския съюз. Конституционен съд, който, знаете ли къде се намира, тук към младите колеги, знаете ли къде се намира Конституционния съд? Министерски съвет на последния етаж. Аз всеки ден, като отивам в Министерския съвет, се засичам с конституционни съдии и си говорим по асансьор. Няма друга държава в Европейския съюз, където Конституционният съд да е набутан на тавана на сградата на Министерския съвет. Това показва отношение към институцията, в крайна сметка. Институция, която е непрозрачна, чието членове се избират по един твърде непрозрачен начин, въпреки че последните години имаше опити за отваряне на тая процедура и обществени изслушвания, но все още не е на нужното ниво. Ако отидете в Германския конституционен съд, това е една сграда, една къща от стъкло. И тя е мислена специално за Конституционния съд на Федералната република да покаже скъсването с авторитарната, тоталитарната държавна конструкция и това да е институция пряко достъпна за гражданите. И Германския конституционен съд е такъв. И не е столицата, за да няма влияние от страна на политическите сили. Ако видим Австрийския конституционен съд, там където самия Ханс Келзен е бил съдия в началото. Конституционен съд, който е отворен не само към юристи, а и към политически учени, към политолози. Тоест, мисли се за тази институция по един много по-различен начин, отколкото просто формален контрол за съответствие на закона с Конституцията. И всъщност, като видим еволюцията, цялата еволюция на европейския модел на конституционно правосъдие, тръгва се от институционалния, подчертано институционалния модел, където се търси баланса между властите, решават се междуинституционални спорове, за да стигнем до отваряне на тези институции към гражданите. Тоест, индивидуалната конституционна жалба се появява сравнително късно като възможност в практиката на европейските конституционни съдилища. Австрия се отваря чак 70-те години, Австрийския конституционен съд чак 70-те години е въведена конституционната жалба. Така че има тук голям заряд в това ново правомощие, което е дадено и тая възможност, която е дадена на Висшия адвокатски съвет, и тя е замислена все пак да е обърната към гражданите, да не е просто вътрешно адвокатска процедура. Сега, между другото, в първата редакция на тая разпоредба, когато се появи, се казваше, че да отправя искания до Конституционния съд защита на ролята на свободната и самоуправляваща се адвокатура, т.е. малко гилдиен интерес имаше тук, и тогава и за нарушени права и свободи на граждани. И не случайно отпадна тая първа част. Отпадна, защото дискусията доведе до това, че гражданите трябва да имат още един канал, като им се блокира възможността пред съда да могат през адвокатурата. Омбудсмана, ако не иска, също да има алтернативен канал. Сега аз на практика почнах изказване да правя. Аз бих предложил, ако се съгласите с мен, доктор Славов, да направим една кафе пауза и след това да направим презентация. Okay.